Иди стресирай, че съм слабо сърце. Давай. Пускай на теб. Давай, на клип съм. Нещо трябваше да го резнеш. Резни му тъжаците. Тя го хвана на ръце сега. Дед викаше омбата един път, сега ще ме едете мъдят пък. Няма ти наяване в този живот. Чай другия да го види. Пази са от въдиците ми, скъпи. Няма ти наяване. Вие какви кореби сте направили? Видиш коя? Преопасно. Бараш Никотил. от дука. Та трябва всичките ще опасиш две човека като бъдеш. То тук беше тоша рано. Той те се обича, Бързо бе. всички вътре на ръце. Той то дали е от зоологическата градина, сам до него да вари. О, красавец. То много Една година първият шаран, който падахме, тук си го пуснахме. Да. Защото кило и половина си го пуснахме първия шаран. Долу. Е там отсреща. Ето голям бе. То не е мерен даже. Да взема на Чичо Пепи. Царевица и то е срал много. Царевица. Чичо Пепи! Чичо Пепи! Дай кантарчето! Много красиво. По-голямо Това е от по-голямо от 3 3 кила. По-голямо бе. По-голямо е, това е 4 кила минимум бе. Минимум. Тягли ти го бе? Това е четворка. Какъв е широк. Гол. Много красив шаран, Пети. Дали да не го пуснем на кути? А? И то же мериш. Не, да мериш. Царца гледай.